Еми, тия където са влязли, трябва да внимават къде стъпват. Значи да спазим адета. Винаги събо. Да не направим нещо, да обидим нещо. Да правим нещо там. Да не направим нещо, да обидим нещо. Без да... Вижте какво, аз Ганка иска да кажа, не е достатъчно. Ние тук, ако сме днеска 100 човека, още от тая вечер, от утре трябва да ставаме 300, от други ден 1000. Не трябва да слушаме тия мръсни усти, които плямпат, които опетняват тия хора. Кога сме имали такова правителство? Кога сме имали такъв министър? И една къща да може да функционира. Затова направихме и това скромно дарение от тези необходими 10 000 лева, които да могат действително да върнат доходността и да можем действително да дадем тази възможност всеки един от вас да знае, че този молитвен дом ще бъде и за добро, и за лошо, но всеки един трябва да изповяда своята вяра